А тя и жицата му е късама. Или се е заплела. Педала, не. Ефекта му го нямаше. Сега ще кажа стих, че аз ти казвам. Здравейте. Много се радвам. Значи искам да ни извините, това случва се така на немузикални събития, по принцип нормално да има такива технически проблеми. Всичко ще се оправи в някакъв момент. Ето човек работи по въпроса, да ни извините, много се извинявам. Някакво слушане и гледане пожелавам. Така си православна. Ние сме само съпровод отзаде. Ако не е пада акцента, аплодисменти, моля! То китарата ме постоянно изключена обаче. Готови са. Айде. По-шило, вече го просто. Само се награва там да Стриптиз. Добре, ще разменим изпълненията. Да се оправи технически. карата, то ще кажа, че не. Браво, Ник! Коя песен? They try to let me go to rehab. I said no.